Айде сега, без да ходиш натам, ела тук. Ти си първият човек, който ще споделя своите впечатления от това. Софиянци излезнаха ли от София, тръгнаха ли към... виж, даже и таксисти сложи. Тръгнаха ли към провинцията, върнаха ли се... Кой го измисли това? Нямам представа. Много ми хареса, много е разчупено. Много е помислено, браво. Нямам представа. Нямам представа. Ела насам. А кой измисли самата картинка? Нямам представа. Не Тя мога е да тематична. Ела насам. А защо нямаше брояч? По-важен брояч от такси. Това не е такси. Такси е твоето такси. Това е просто така... Това е тахи. Това е фон А моето на твое... пише с К и С. Такси, това е тахи. Ела насам. Искам днеска да погледам. Какво да правиш? Да седна и да погледам другите. Не може, ти си наред. Не мога ли да си почивам един ден? Не можеш. Днеска сега първо е твоята история. Моите? Да. Добре. Айде. Здравейте, уважаеми зрители. Чакай, бе, ти говориш половин час с мен и започваш здравейте. Вече всичките видяха. Да, ама аз не съм поздравил уважаемите зрители. Ние ги поздрави поименно. Благодаря. Не, само ще се ръкувам с тях, няма да отнеме дълго време. Добър вечер, много ми е приятно. Шишо, не можеш да се ръкуваш с всички, ела, това е много дълго. И вие да сте живи. Защо избираш все момичета? Да се ръкуваш. Ела Така насам. се падам. Не, Ела насам, бе, човек. нали да ги поздравя? Ма да не можеш всички, защото това са много хора. Айде, ела тук сега. А вие сте един от многото. Разбира се. Виж това момче, какви хубави слушалки има. Кой има? Слушалки. Кой? Това момче на първи ред. Той явно иска да слуша музика, като ти плямпаш глупости. Господин Трифонов може да ви подари по-хубави. Мисля, че момчето... Аз мога да направя много неща, но защо трябва да ги правя? Аз не го познавам това момче. Добре, вие като не го познавате, какво пречи да го зарадвате и да му вземете едни стерео хубави слушалки? Имаш нужда, нали? Те са по-скоро емоционален подарък, отколкото То си колко има ще струва. слушалки, момчето. Има си, но вие може да му дадете по-хубави. Иди го питай как се казва, айде. Добре, ще отида да го Да питам. виж какви са слушалките. Смисъл, искате да ви кажа каква марка са? Не искам каква марка са. Това е реклама, а не мога да правя реклами. Плюс това не е правилно. Това не е ли реклама на такси? Не, каква марка е това такси? Моята? Добре, излез тук, после ще подарим на момчето слушалки. После на момчето Значи господин Трифонов ви обеща да ви подари най-хубавите слушалки. Добре, вземи му неговите слушалки и ми ги дай, ще му подаря други. Има що? Ако му ги взема, вие като му подарите, ще му останат две. Защото Добре, той е за брат. Вие слушате музика на... Запишете момчето, после му подарят слушалки. Не, трябва да му ги подарим в ефир, защото може утре да го няма. Добре. Някой да отиде утре и да купи, защото сега е късно и ни слушалки, да вземете името Защо на работят? Кой магазин работи сега до 10 часа? Сега е късно. Сега няма как. А сега колко часа е? Сега е... Защо толкова се бавите? Не виждате ли ви на колко е часа? Им чуш, че не разпознавате часовник. 11 без 10 е сега. Вземете имената на момчето, купете му утре слушалки. И егенето и ще изтеглим заем на ваше име. Потребителски кредит. Нямам. Едно време химикалките беха по-хубави. Нямам предвид това. Вземете имената на момчето и утре му дайте слушалки. Аз съм Шишо Бакшишо, но мога да бъда и Наско от БГ Радио и сега ще ви поздравя с... Защо Наско? Сега ще ви поздравя с любими песни за любими хора. Тук е господин Трифонов, който ще ни изпее някоя песен или може би ще ни гостува за нещо. Уважаеми зрители, добре дошли. Аз съм любими песни за любими хора. Господин Трифонов ще ни изпее песента Бог с нами, Бог с нами, Бог с нами и Бог с нами.
С какво свързвате, господин Трифонов, песента «Бокс с мами» и може ли да ни изпеете някоя друга песен, като например «Жив или умрял» или някоя, от което е едно Ферари с чат червен. Ако знаех само аз, номера на щях да му звънна, зърза. Внимавайте, че този разговор може да се записва. Кажете вие. Благодаря ви, уважаеми дами и господа. Сега ще се видим след малко, след рекламите по BTV. Вие харесвате ли? Вземете си нов, не тия китайските. Това не е китайски! Не работи. Това е един от най-хубавите микрофони в света. Тогава... Този е най-хубавия. Този ли? Да, това е много хубав микрофон. Ми подари ми го. Над 100 лева ли е? Добре, а вие, господини, ще имате най-хубавите слушалки в света. Специален поздрав от господин Трифонов, който ще ви ги подари утре. Ще ви го там. Само да ви питам, господин Трифонов, ще ни изпеете ли някоя песен и да ни кажете с какво свързвате тази песен? Остави го там. Добре, уважаеми зрители, тогава ще чуете песента на Тончо Токмакчиев. Старко де цитата. Добре, ай. Шишо бакшишо. Да, Шишо съм. Да, заповядай. Благодаря. Уважаеми зрители, аз съм Шишо. Трябва ли да застана зад това нещо, за да мога да се виждам? Добре. Край. Без нерви. Не де. Никой не може да ти върне нервите. Заради такива като тебе, след това ми излиза име, че съм зъл човек. Това не е вярно. Аз така Аз казвам. съм добра душа. Да, то се личи по начина, по който в момента комуникираме. Какво ще вземе? Стар кандидат, трябва да се кони, не? Ако знаех само аз, номер да. Уважаеми зрители, нека да не се раздвояваме. Аз съм, знаете, таксиметров шофьор. Песента Стар кандидат е пея аз. Не беше ли на то? Ела бе, подмазвач. Аз предлагам химикалките да ги правите като тия дарт направо са глобат по нас. Тенк. Айде, шишо бакшишо. Да. Искате ли да подаря тази химикалка на Не, някой? дай си ми химикалката. За една химикалка ли си, бе? Това е предмет на труда, бе. Какъв труд този пластма химик? Може ли за една химикалка Това да е се... предмет на труда, с който си пише, бе. Тук си пише разни неща, бе. Какво си пишете, като всичко ви е написано, бе? Какво бе? Пише си промени, които имам в сценария, бе. Имам промени в сценария, си ги отбелязвам, бе. Добре, толкова ли не може да подарите, господин Трифонов, една Аз химикалка? заради тебе си подарих цялото студио, бе. Останах, бе, сега ще ми искаш да си подари дивана. Между другото, Това е диван професионален. Аз правя ремонт вкъщи. Няма нужда да мериш тия малки педи с дебели пръсти като кебабчета. Остави Добре, тая работа. ела, премери с по-големите педи. Остави тая работа. Ти си шишо бакшишо. Уважаеми зрители, следващия подарък, Абе, който кой е ще той, спечелите... който го имитираш, бе? Мой приятел, Наско от БГ Радио, за да има песен за любими хора. Наша песен не е звучала в БГ Радио никога, бе. Нито сме канени на... веднъж ходихме на наградите на БГ Радио, ако си спомням, преди много години. На ММ. На ММ. Значи БГ Радио не сме посещавали. Добре, тогава днес ще пуснем последния ваш хит, Жив или умрял. Песента ще прозвучи за всички, които обичат смъртта. Ако Добре. в БГ Радио пуснат песента Жив или умрял, Да? Аз ще я пусна, кажете, господин Трифонов, кога да пусна песента Жив или умрял? Утре ли да прозвучи, в колко часа, кога съм на работа? това беше, ако това е много интересно, искам ви ще ти разкажа, искаш ли? Искам много. По повод, ако се случи това, когато Армстронг се качил на Луната, Армстронг е първият човек, който е посетил Луната. Да. Изведнъж, както правили с него връзка, изведнъж казал, господин, кажи ми едно име. Наско от БГ Радио. Усещам, че не знам на къде се завърти ивица, тогава да сменим името. Добре. Диана Младенова. Мъжко име! Така, значи, Армстронг казал... Тончо Токмакчиев. Макти. Добре.
Липовски, примерно, и казал, поздравявам господин Липовски, браво господин Липовски, желая ви здраве господин Липовски. След това продължили да говорят, след това казал господин Липовски, желая ви да се чувствате много добре, господин Липовски и така нататък. И после като слезнал на земята го питали, бе, кой е този господин Липовски, който ти поздравяваш и му желаеш здраве и да се чувства толкова добре? И той каза, като бях дете, влезнах в съседния двор и каза си, играех с котката и чух гласа на госпожа Липовски, което каза на господин Липовски, ще ти направя френска любов, когато съседското дете се качи на луната. С коя песен асоциирахте тази случка? Преставай! Ти разбираш ли, че фъфля заеквам и не мога да се изразявам заради тебе. Не, с годините ще се задълбочава. Затова бъдете спокоен, защото господин Трифонов, само да ви кажа, че... Какъв той е Наско, бе? Наско БГ Радио. Той така ли се държи? Защо го? Аз не съм го Не, слушал. той просто така говори много ясно, защото по радиото и говори много естествено. Така ли говори? Искам да ви кажа. Да, слушали сте БГ Радио? Не, слушам БГ Радио, от време на време си пускам, слушам най-различни радиа. Кои? Предполагам, слушате BTV радио. Разбира се. Основно Първо слушам... него, нали? Първо него. Първо BTV радио слушам, Да. след това слушам BTV радио и накрая от време на време за около секунди Чак слушам... вечерта. Да, БГ радио, но чат пак. Но го сменяте веднага с BTV радио. Точно така. Сигурен съм. Да продължим напред. Имате ли чаша вода да ми дадете, господин Трифонов, или да продължим напред? Защо ти е чаша вода? Ми да пина. Иване, донеси му една чаша вода. Време е да купите един фотоапарат на това момче. Ходи с... Хайде сега стига се занимава с моите служители. Взехте ли му адреса на момчето? Някои други желания да После. има? Кажете. Искате същите слушалки? Може ли да вземем две, господин Трифонов, защото те двете ще ги вземем с стъпка. Сега, искам да ви кажа, аз се чувствам, уважаеми зрители, като шофьор и като капитан на лайнер. Защото някои от моите курсове са дълги като месеци. Ето, наскоро искам сега да ви разкажа една история уникална, която ми се... Уважаеми зрители, преди да чуем историята на Шишо Бакшишо, ще чуем историята на рекламите по BTV. И сега искам да ви споделя една много хубава история. Водата. Ето го, най-позитивният човек, когато Само запознае... ще вземи водата. Моля? Вземи я само. Искам да ви запозная с Ванката, той ще работи също в... Взимай водата. Ако умра, така ли ще ми подадеш водата? Ще пиеш ли вода? Ти не мреш, пий си водата. И такъв. Пий си водата. Ще те спра. Не ми се пие сега. Защо разкара и ме накара да разкарам Иван? Добре, извурна ли е водата? Какво значение има изборна ли каква ли е, бе? Защото имам камъни в бъбрицата. Това не ме вълнува. Разкажи си историята кратко и си отиваш. Да, искам да ви Давам ти 3 разкажа. минути. Добре, най-хубавата история, която ми се случи. 3 минути, Много е интересна, искам Давай, да ви я кажа. Наскоро видях в дружба един да ходи пеша след полунощ. Това нещо не е нормално ли? Не, И? но е много интересна историята. Да. Много смешна. Давай. Отдавна не съм... между другото, отдавна за толкова години не ми се е случила такава интересна история. Окей, Аз давай! запомням. Давай! И... Уникално. Нарочно ме вбесяваш всеки Не е път. верно. Как да не е верно? Това ти е цел. Вместо да защо? дойдеш ти разкажеш историите да Защо се разкажеш. държиш, бе? Извинявай, че... Искам да... Днеска имам чувството, че някакви гласове ми са такова. Освободи се от тях, си разкажи Само ти история. не можеш да... Аз не мога да се Разкажи си, стига толкова вече. Добре, но защо да... Престани! Няма нищо. Значи ние нямаме нерви, само ти не имаш нерви. И аз имам нерви. Господин Трифонов, не дейте да сте така, Окей. значи... Добре, дай да разкажем историята. Да. Не е ли Шантаво, аз и ти? Шантово е много, дори Не е сюрреалистично. ли... Това е Разкажи. Шантаво, Това е аз и ти. Шантово. Знам за какво говориш. Не. И да ви кажа за интересната история. Да.
един човек след полунощ. Да. Часа не си го спомням. Що ме е било след полунощ, значи логично да е към 12 и някъде и 5. Но и така се ходя аз след полунощ и... Извинявайте. Не съм добре днеска, извинявайте. И така, след 12 часа след полунощ, разбира се, аз се приближих така към него. Маре с тия толкова! Да, и... Стани! Няма. Не, трябва да сменим. И този човек не е нормален. Приближих се така към него и го попитах за къде си и той ми вика за Люлин. Викам за къде? За Люлин. Ама нямам пари. И го подминах. Това ли е историята? Да?